Едно 17-годишно момче на име Гордън решава да направи еднодневен преход в планината Суперстишън в Аризона. Но скоро осъзнава, че не се движи толкова бързо, колкото си е мислял, и не след дълго слънцето залязва, а наоколо става напълно тъмно. Единствената му светлина е тази от неговото фенерче. За негов късмет, наблизо имало горичка с малка поляна, която му се сторила подходяща за лагеруване. На самия ръб на поляната забелязал останки от старо огнище, знак, че някой преди него е къмпингувал на същото място. Скоро Гордън запалил огън и седнал да вечеря. Докато ядял, започнал да усеща, че нещо не е наред. Оглеждал дърветата около себе си, но виждал много малко. Докато се опитвал да убеди себе си, че просто си въобразява, в лагера му се стоварва камък, който пада точно до краката му. Гордън го поглежда и веднага усеща, че това има връзка с странното чувство, което го е обхванало. Вижте останалото, като кликнете на триъгълничето.